Бонжур, медам се месио! Салю ме зами! Вие сте с мен, леди Шърли от породата Епаньол Бретон. Аз много обичам пътешествията, независимо дали се по суша, вода или въздух. Затова и багажът ми за път е винаги готов. В началото на годината чух нашите да коментират, че през есента по повод годишнина от сватбата си искат да пътуват из Франция. Разбира се, ако успеели да съберат необходимите пари. Твърди се, че Франция е прародина на моята ловна порода и много исках да открия безспорни доказателства за това. Помолих нашите да отида с тях. Отказаха ми. Прекалено скъпо щяло да им излезе. Ще ме оставили в кучешки хотел. Разстроих се много от тях, а и най-вече за назидание вкъщи накъсах всички хартии, на които попаднах. Наръфах дори и книгата, която мама четеше. От нерви изхрупах допълнителна доза алдагон, храна за дракони. Това ме успокои и реших сама да си заработя парите за Франция. Уредих колегата комисар Рекс, когото познавах, с най-добрата храна. Така той ме взе в екипа си на платена почасова работа в специалния полицейски отряд К9. Трябваше да надушвам контрабандни вейпове и наркотици. Участвах и в екип за огледи на местопроизшествия. На хонорар се трудех и в частната криминалистическа лаборатория Премиум Експерт. Като ловец на глави преследвах издирване за кражби, побоища и изневери представители на семейство котки. Заради успехите си получих платено предложение и от пожарната. Информирах за подпалвачи на земеделски площи. От околните села пък през уикендите ме наемаха за пастири и охрана на дребния добитък, за което също имах почасови тарифи. Докато стадата пасяха, берях в ливадите и в гората мащерка и гъби, които сушах и продавах. Помагах и на фермери при отглеждането на различни зеленчуци. За мен нямаше срамна работа. Отговорно охранявах деликатеси от крадливите котки, работех на скарата в селската кебапчиница, където, между другото, миех и чиниите. С племенника ми бата Емо охранявахме близките гори и ливади от браконери, а от дома геройски отбивах атаките на наглите съседски котки. Като се затопли пък, на морето станах секюрити на бич барове. Не успях обаче да опазя добре имуществото от природните стихии и несправедливо ме съкратиха без да ми платят. Но пък на плажа продължих като фитнес инструктор. Сутрин развеждах и правех компания на различни клиенти да дишат йодни пари. Докато ги разхождах, непрекъснато откривах загубени или забравени по пясъка плажни играчки. Убедена, че в рамките на 2 дни никой не ги търси, прибирах играчките в къщи. Така, в края на сезона продадох колекцията на много добра цена. Запазих обаче 2 чифта чехли, открих на плажа. Щях да ги подаря на тата и на мама за рождените им дни. От предишни плавания покрай тате имах опити в морското дело. Затова, когато открих в пясъка отдавна зарязана корабокруширала лодка, реших да я възстановя. Дълго я откопавах, но благодарение на драконовската храна силите не ме оставиха. Първо си мислех да запазя лодката за мен и да разхождам туристи. Но сега имах по-важна мисия. Трябваше срочно да събера пари за Франция. Отремонтирах лодката и доколкото я успях,
я пребладисах в синя и веднага я спазарих с един рибар. Междувременно получих покана за роля от холивудска продукция. Снимах се в епизоди, които станаха хит и се гледаха в препълнени зали. От продадените билети ми изплатиха допълнителен хонорар. Имах и срещи с мои фенове, от които получих и подаръци. Така станах рекламно лице и дистрибутор на кучешките продукти Алдагон. Хрупкавата храна на драконите ми бе любима и друга не помирисвах. Към мен прояви интерес издателство Атея и така излезе бестселърът "Чудният свят на Леди Шърли". В него съм литературен герой, разказващ за пътешествия и приключения. След реклами по телевизия и преса, тиражът се разграби. Преиздадоха книгата и ми броиха допълнителен хонорар. От рекламни фирми ме търсеха да позирам за поздравителни картички. Не можех да откажа и на модните къщи за бутикови облекла, които ме канеха за манекен. За разтоварване от бизнес напрежението се трудех и като детска компаньонка на повикване. Заради работата ми, нашите не ме бяха виждали с месеци. И голяма бе изненадата им, когато в края на лятото им размахах ветрило от банкноти, придружено с 3 самолетни билета до Париж. Те не повярваха на очите си, защото сигурно не бяха виждали на куп толкова пари. Мама преброи банкнотите. Били предостатъчно за пътуване на 3 дни из Франция. Казах им, че екскурзията е моят подарък за сватбеният им юбилей. Отивах във Франция и трябваше да съм в перфектен външен вид. Затова посетих груминг за маникюр, педикюр, прическа и почистване на зъби. Направих и спа процедури, като за всеки случай си приготвих и вечерна рокля. Зазубрих и някоя друга френска дума, като "Мерси боку", "Вуаля", "Бонжур", "Сивупле". Помогнах за събирането на багажа и най-вече за моя. Взех си европейския паспорт и се запасих с разнообразни хрупкави гранули от Алдагон, че кой знае каква храна се ядеше във Франция. В определения час бяхме на летището. Наредихме се на дълга опашка за чекиране. Там се запознах с едно пуделче, което обаче летеше за друга дестинация. За пръв път влизах в самолет и всичко ми беше интересно. Дори и демонстрацията на стюардесите за ползване на коланите като мярка за безопасност. Самолетът излетя по разписание и бързо набираше височина. Издигнахме се над София. Успях да видя покрива и двора на нашата кооперация с досадните котки. Летяхме над планини, реки, ниви и населени места. Гледките се сменяха и аз не можех да се откъсна от илюминатора. Размечтах се да стана и пилот и да обиколя света по въздух. Стюардите предлагаха на пасажирите напитки, сандвичи и круасани. Подучих самолетната храна и се отказах да я ям. Затова пък в помещението на стюардесите тайно се подкрепих с храната за дракони.
Приземихме се на терминал Ле Борже край Париж и изчакахме багажа си. Значителна част от летището бе превърната и в музей на авиацията и космонавтиката. Това е най-старият в света, а и най-големият. Научих, че е създаден през 1919 година от инженерът Алберт Како. Сега в музея имаше 180 самолета и единодушно решихме да го разгледаме. Така опознаването на Франция започна от тук. Не се въздържах и с риск да ме изгонят, че вмъквах в някои от старите самолети и гондоли за дирижабли, използвани през войните в първата половина на миналия век. Имаше и по-съвременни военни самолети, както и един жълт за гасене на горски пожари. Огромният джумбо беше затворен и не успях да се вмъкна вътре. Но пък видях и се качих в истински свръхзвукови конкорди. Не ми харесаха особено отвътре, защото бяха тесни и неудобни, а и шумът от двигателите вероятно щеше да е непоносим за мен. Космическите ракети Ариана бяха внушаващи. И нямаше къде другаде да видя отблизо истински ракети. В залата за космически апарати имаше и сателити. Докато ги разглеждах, научих за подвига на Лайка, най-прочутото куче в света. През 1957 година учените в някогашния Съветски съюз решили да експериментират с изпращането на живо същество в космоса. Спрели се на куче. Дълго време учените обучавали и подготвяли улично куче, което нарекли Лайка. Държали го дълго време в тесни клетки и ограничени пространства, за да привикне с условията в космическия апарат. Въртили го в центрифуга, наподобяваща ускоряването на скоростта на ракетата, както и в симулатори, за да привикне с шума в кораба. Няколко часа след изстрелването на ракетата обаче, първият космонавт, кучето Лайка, загинало от прегряване и стрес, въпреки специалния скафандър. Лайка била и предварително обречена, тъй като конструкторите не предвиждали сателита да се върне обратно на Земята. Лайка е включена и в сюжетите на много книги, според които тя оцелява. Впечатлена от историята и аз се представих като астронавт. От летището нашите наеха кола, за да се запознаем с забележителностите на Париж. И най-накрая зърна Хайфеловата кула, символът на града. С височина от 324 метра тя е видима от всички краища на Париж. Научих, че е построена през 1889 година от инженера Густав Айфел. Наричана още Желязната дама, конструкцията дълги години е била и първа в света по височина и всяка година е посещавана от милиони туристи. Вие ми се свят от подобни височини и не се качих до върха й, а и в момента имаше мъгла, затова само се снимах за спомен пред кулата.
Пътят ми минаваше край 12-метровото копие на статуята на свободата, издигната била през 1889 г. на Лебедовия остров като благодарност за едноименния подарък, който французите направили на Америка. Минахме и през площад Конкорд с древноегипетски обелиск, възникнал в средата на 18 век като идея на крал Луи XV. Площадът се превръща в символ на бурните времена на Френската революция. От тук започваше и най-известният в света булевард Шанс-Елизе. Пътят ни минаваше покрай живописната река Сена и един от дворците на френските крале. Разходихме се в парка на Люксембургския дворец, построен през първата половина на 17 век по поръчка на кралица Мария Медичи, майката на крал Луи XIII. През вековете дворецът е бил използван за затвор, за седалище на Наполеон Бонапарт, както и за щаб-квартира на немските окупатори. Като специалист в лова на птици се впечатлих от безстрашните гълъби и патици. Едва се сдържах да не се метна във водата и да ги вдигна във въздуха, но осъзнах, че това е забранено и ме очаква арест. Отново се озовахме на булевард Шанс-Елизе. Мама, която била и друг път в Париж, предпочете да обиколи модните магазини, а пък ние с тати продължихме автомобилната си обиколка. Минахме покрай триумфалната арка, издигната през първата половина на 19 век в чест на загиналите за Франция. И тук се снимах за спомен. Докато обикаляхме край река Сена, се наслаждавах на красивите мостове и сгради, въпреки че не успявах да запомня на всички имената. Снимах една от най-известните в света катедрали, Парижката Света Богородица. Нейното строителство било завършено през 13 век. Научих, че годишно се посещава от близо 13 милиона души. Неусетно стигнахме и до дома на инвалидите. В комплекса има музеи и паметници на военната история на Франция. С Пате се добрахме и до високия около 130 метра хълм Монмартър с базиликата Сакре-Кьор. От хълма се откри невероятен изглед и към града. Обожавам тревните площи, затова спирахме за отдих и в други паркове. Най-ми хареса обаче градината Тюилери. Тя оцеляла за разлика от централната част на едноименния дворец, който изгорял по време на Парижката комуна през 1871 година. Настоях да посетиме и Версайския дворец. Той е най-известният в Европа и не биваше да го пропуснем. Намираше се в преградието Версай. Преди да се превърне в бляскав дворец около 1660 година, крал Луи XIII ползвал сградата като ловна вила. После неговите наследници достроили комплекса и преместили в него всички държавни органи. Тълпата от посетители ни влачеше из огледалната зала и другите дворцови помещения. Изведнъж погледът ми попадна върху картини от 17 век с изображение и на кучета, мои предшественици. Така открих важното за мен доказателство, че породата ми Епаньол Бретон е селектирана тук още преди 4 века. Порода за лов на птици и за компания на придворните дами и техните деца.
На една от картините разпознах дори и мой дядо в адмиралска униформа. И кой ще отрече, че си приличаме като две капки вода? Освен на помещенията, се възхищавах и от необятните градини на Версай, в който са тичали моите предци. Трябваше да приберем мама от магазините по Шан-Зелезе. Пътят ми минаваше покрай операта и пантеона. Мама си бе напазарувала френски парфюми и дрехи. Оставихме багажа си на пътническия кораб, с който утре щяхме да отплаваме на круиз по река Сена. На път за френското кабаре минахме и покрай Лувъра, най-големия национален музей, а след това отново и край Айфеловата кула. Нощният Париж също бе невероятен. За кабарето Паради Латен бях резервирала билети още от София. За пръв път влизах в такова заведение и останах впечатлена от шармантният му вид. На посетителите предлагаха шампанско. Компенсирах с алдагон, понеже не пия алкохол. За спомен си направихме и селфи с нашите. Разходих се и до сцената, за да я подуша. Дори получих аплодисменти, защото публиката реши, че съм част от програмата. Когато шоуто започна, с телефона на мама направих и кратки видеа. Бях актриса и исках да се запазя за спомен кадри от играта на колегите. Признавам си, че не ми се тръгваше от Париж. Ако не сте били във френската столица, непременно я посетете. Салю дю Пари! Вие бехте с мен леди Шърли от породата Епаньол Бретон, вече и доказано произхождаща от френския кралски двор. До нови срещи! Боню, je vous aime!